Денталната пластмаса трябва да е един от най-лесните въпроси, но всъщност се явява един доста труден за студентите въпрос, именно защото не самото приготвяне е проблем, а броя на съставките, които се намират в праха и в течността, са твърде много. 5 различни компоненти има в праха и 3 или 4 има в течността. Причината за това усложняване на състава са няколко доста съществени проблема, които имат да бъдат по някакъв начин модифицирани и по някакъв начин да бъде намален вредния ефект от тези проблеми. Първият основен проблем при употребата на пластмасата това е свиването, тъй като знаем, че всеки мономер, когато потече полимеризационната реакция и премине в състояние на полимер, губи около 20% от обема си, поради това, че по-рационално са подредени частиците. Това може да бъде една доста съществена причина да не може да се употребява пластмасата, тъй като знаете, че винаги нейната употреба е свързана с това първо да се направи нещо като прототип, след което да се замести с този материал. И именно при това заместване 1/5 от обема би довело до отделянето от стените на формичката, която сме приготвили. Този проблем с свиването е решен, като прибавяме към мономера 3/4 от целия обем да бъде полимерен прах. Тоест, полимер, който предварително вече се е свил, не очакваме от него обемни изменения, който е направен във вид на частици с определен минимален размер, които имат горе-долу големината на талк, и който трябва да бъде по някакъв начин омрежен от мономера, при който се получават вериги, които по нищо не се различават от това, ако от един мономер направим полимер. Тоест, качеството на пластмасата се запазват, но ние имаме 3/4 от обема, които не се свиват, и само 1/4 от обема, които търпят това изменение от 20%. По този начин свиването е намалено от 20% на 5%. Вторият проблем при употребата на пластмасата е това, че спонтанната полимеризация протича твърде дълго време, а от друга страна, в състояние на мономер, всяка пластмаса е твърде нестабилна и лесно може да бъде стартирана полимеризацията под действието на най-обичайните градуси температура в една стая и минимално количество светлина. Това е една спонтанна реакция, която не изисква кой знае какви условия, за да започне. На нас не се иска обаче, когато пристигнат при нас и когато вече очакваме момента, в който ще ни се наложи да употребяваме, да не е започнало в никаква степен да няма полимеризация, когато ние решим тогава да стартира полимеризационния процес и ако може да продължи за минимално време, колкото е възможно по-кратко. Ето защо в денталната медицина се използват само така наречената инициирана полимеризация, в която инициаторът и мономера стоят отделно и тогава, когато се смесят, в този момент се стартира полимеризационния процес. При наличието на инициатор, вместо да продължава дни, както е спонтанната полимеризация, тя продължава много по-кратко време, в порядъка на 1-2 часа най-много. При топлоизменящи пластмаси. За още по-финна регулация на този процес на стартиране и продължителност се използва системата активатор-инициатор, при който активатора винаги присъства заедно с мономера, тъй като той няма никакво отношение към мономера. И тогава, когато активаторът активира инициатора, полимеризацията протича още по-бързо и още по-пълноценно. Активатор може да бъде топлината, както е при топлоизменящите пластмаси. Активатор може да бъде и химично съединение, което е диметилпаратолоидин, който се намира при студено полимеризационните пластмаси, се намира в течността. Приготвянето и на топлополимеризационната, и на студено полимеризационната пластмаса става по един и същи начин. Първо се поставя праха. Затваряме праха. След това започваме с дозирането на мономера.
При това количество прах, дори пълния обем на капкомера няма да е достатъчен само с едно прибавяне на мономер. При първото прибавяне на мономер обаче нашата цел е да разбъркаме хубаво, това важи за всички пластмаси, да разбъркаме хубаво и тогава докато се образуват едри трохи, но същевременно по дъното на чашката не остане сух прах. След това, в това състояние, много по-лесно поставения мономер стига до дъното и хомогенно се разпределя в цялата смес. Погрешно е да не се пипа чашката, по аналогия с гипса, не се пипа чашката в ситуацията, в която ние се опитваме да премерим необходимото количество мономер. Благодарение на това, че предварително съм разбъркал, сега много по-ясно виждам момента, в който би трябвало да прекратя добавянето на мономер. Няма някаква точна рецепта колко пъти трябва да се добавя. Важното е много внимателно да не прескочите момента, в който течността е станала в повече. Не се притеснявайте да разбъркате, да канализирате, защото това е условието, от което зависи навсякъде съотношението между прах и течност да бъде еднакво. Ако то е еднакво навсякъде и втвърдяването и момента, в който вие вече може да използвате, ще бъде така достатъчно ясно и навсякъде ще бъде еднакво полимеризирало. В противен случай се получава така, че на места все още е в начален стадий, а в други места вече е започнала да еластифицира пластмасата. Спираме да добавяме течност в момента, в който вискозитета е подобен на този на гъст челен мед. Недопустимо е да бъде твърде рядък, както и недопустимо да бъде толкова недостатъчно мономера, че когато се направим белег в микстурата, той да не изчезва моментално. След като дозираме правилно течността и праха, затваряме, похлупваме по този начин чашката и най-често следват два въпроса. Първият въпрос е: защо похлупихте чашката? Защо затворихте чашката? Отговорът е: за да не се наруши съотношението между прах и течност, тъй като течността е летлива и много бързо тя ще напусне системата и това би нарушило съотношението между праха и течността. Когато я похлупиме, ние влияем на равновесието на парите и това нещо и по този начин не допускаме нарушаване на това съотношение. Вторият въпрос е: какво чакате сега? При този въпрос би трябвало да обясним, че по принцип се очакват, след като дозираме съотношението на прах и течност, се очакват 5 стадия. В началото, непосредствено след добавянето на мономера, този стадий го наричаме пясъчен, защото прилича точно на вода, на пясък намокрен с вода. В следващия момент започва началният полимеризационен процес, в който се образуват първите вериги на полимера и те изглеждат като нишки, които в началото се късат доста след тяхното удължаване и с течение на времето започват в все по-къси като дължина да се късат. И в този момент ние го наричаме нишковиден стадий, изчакваме и него. И идва момент, в който тези нишки спират да се образуват и най-вече момент, в който вискозитета на тази микстура започва да нараства, тя започва да има консистенция на тесто и лесно да се отделя и да налепне по стените на, както по нощчето, така и по стените на чашата. В този момент вече, това е нашият момент, в този момент ние го наричаме тестовиден стадий и това е стадия, в който е най-удобен за манипулиране на пластмасата. Тогава вече изваждаме, обикновено 10 минути след забъркването, вече е готова за изваждане от
от чашката и за поставяне в съответната форма, която е предварително приготвена в гипсовите кювети. Гипсовата кухина. Много е важно да се отбележи, че това покачване ако ние изчакаме достатъчно време и вискозитета се покачи достатъчно, без да е започнала еластичния стадий, е условие да се получи едно значително налягане по време на запресване. А това значително налягане намалява десетократно свиването на пластмасата и по време на полимеризацията тя вместо да се отдели от стените на формичката и да създаде деформации, тя остава в същия обем, така че минималното свиване, което очакваме от 5% се намалява на 0,5 благодарение на това, че сме изчакали тестовидния стадий.